Реших да направя още едно кратко видео. Така и така съм се мотивирал. Кратко видео към моите колеги, дали бивши, дали настоящи, които все още пушат. Хора, ако се самозалъгвате и си мислите, че тревата ви помага да сте нормални и да функционирате нормално като хора, това са пълни измишлотини. 15 години си го казвах това на себе си и се самозалъгвах. Повярвайте ми, нищо нормално няма в това. Нормално е да не се пуши. Дори да спрете известно време, ще ви се струва, че не е така. Но това е истината, няма друга истина. Няма причина да пушите, ако нямате, примерно, Паркинсон или каквато и да е някаква брутална, тежка болест. И тогава може тревата да ви помогне с болки или нещо от сорта, но ако сте нормален човек, който няма никакви здравословни проблеми и просто си мислите, че пушите и това ви помага по какъвто и да е начин, не е така, не ви помага по никакъв начин. Казвам ви го от личен опит. Чувствам се по-жив от всякога, чувствам се по-щастлив от всякога, ясно ми е абсолютно всичко, което се случва около мен. Дори вече спрях да забравям някакви неща на момента. Преди се е случило, както говоря, дори да забравям за какво говоря. Няма причина да пушите, моля ви, като ваш колега, бивш или настоящ. Не го правете, няма смисъл. Това е от мен.